лютиката. Така беше в тиганчето винаги. И топиме с хлебеца. Пресъздал съм абсолютно същия вкус. Може би тази вкусотия идва от маста. Здравейте! Днес съм решил да пресъздам нещо от моето детство, което ми се е запечатило в главата и не може да ми избяга. Нищо, което да е нещо, някаква рецепта или нещо. Това го правеше баба ми, когато дядо ми кажеше: Йордана, няма ли да ядеме? И тя се чудеше какво да прави. Или на печката на дърва, или имаше едни такива малки котлончета. На тех, на едно тиганче. Такова, само че беше едно зелено и емайлирано от тия старите. Предполагам, че всички си ги спомняте. Тя какво правиш? Режеше един лук, пържеше с мас, режеше от тия пресните чушки, които са още хрупкави, моите са такива. Само пържеше, нищо друго. Накрая чукаше едно сирене и готово. И аз сега съм решил това нещо да го направя и да направя точно така, както сядахме на обяда с тази лютика, с сиренето, с домата и така. Сега за целта първо ще си заплава печката, защото искам на нея да работя. Така, сега ще заплава печката, няма да ми трябва и много огън, съвсем малко ще ми трябва, защото ще стане много бързо. Беше, понеже дедо ми беше дърводелец некога и баба ми му помагаше, тамта работеха заедно. Сега ще отида да си откъсна 4-5 чушчици такива пресни и ще готвя. Така. Сега са най-подходящите чушки права, ще си ги отдера. Ето. Такива. Така големина. Няма да са еднакви, ама няма нищо. Айде сега да ги изплакнем малко. Ето. Ползвам 4-5 чушки такива от тия пресните. Значи лука ми е около 300 грама. Горе-долу равно чушки и лук. Ще нарежа лука. Режеш ето така напред на тънко. Това е нещо такова, какво да кажа, пържени чушки с лук. Това е нищо друго. Но пък е много вкусно. И то заради чушките, защото не са дебели, а са такива тънки, хубави. И тия чушките ги нарежеше наситно, а те така по-наедричко. Значи, ако ви интересуват грамажи, чушките са около 300 грама, лука около 300 грама, едно към едно. Ако сложите 200 грама чушки, сложите 200 грама лук и така. Чушките са ми готови. Готов съм да готвя. Така, и сега готвим. Свалям. Слагам тиганчето. Разликата и вкуса може би беше в това, че тя ползваше мас.
Така една лъжица маса ще сложиме. И може би заради това ми се е запаметило така, че е много вкусно. Ще изчакам маста да се разтопи. И нарезания лук. Така го претриваше преди да го сложи. Ето така. Лука трябва да ми се позапържи и в последствие ще сложа чушките. После ще ви демонстрирам как редахме масата на обяд да ядеме по най-обикновения начин. Лука ми се е позапържил. Слагам и чушките. Те са меки, пресни, ще омекнат заедно с лука. Не е необходимо даже да са много изпържени. Така. Ще им трябва някъде около 15 минутки да поомекнат и те, заедно с лука. Така, оставям го да се пържи. Ето след 15 минути всичко ми е омекнало. Хубаво, даже не трябва да е напълно омекнало. Трябва да има леко да хрупат. Махам. Няма да слагам. Тя не слагаше нито чубрици, нищо не слагаше. Правеше друго. Трошеше сирене вътре. Ето така. 100 грама сирене. Знаете, че рецептите ги има в подклипа. Линк има, който може да си го свалите. Ето така. Това беше обеда на моята баба. Така ще сложа да си препеча 2 филии. Някога не ядехме такъв хляб, имаше хляб от фурната. Печеха в село, с така дебела кора отдолу. Вкусен. И го режехме на едни големи порезаници. И топехме с него, идеална работа. А сега вече такъв хляб няма. Няма кой да направи. Така. Хляба ми е готов. Така. Обещах, че ще нареда маса така, как я редахме на обяд. Така ще взема един домат, хубав, червен, розов. Този ми е от розовите. Хубав домат. Така. Другото, което се слагаше на масата, беше този хубав домат. Така се режеше. Така. Сиренце. Хляб. И другата подробност. Дядото задължително пиеше една ракия на обяд. Аз имам. Затова така си сипа малко. Защото домата, сиренето и лютиката заслужават една ракия. И така.
Сиренето може да ми е шуплесто, но е домашно и е биволско и е много хубаво. А домата е... Дядото така каже. Ай на здраве, Йордано. Алютиката е така беше в тигянчето винаги. И топиме с хлебеца. Пресъздал съм абсолютно същия вкус. Може би тази вкусотия идва от маста. Всичко е толкова вкусно и приятно. Може би задължително трябва да се прави с маса. Ако ви е харесал моя селски обяд, последвайте ме в канала.